в магазин, който е кофа за буклук, честно. Където купувам си микрофон, нали, слушалки без микрофон, те на втория ден се разпаднаха. И съобщение за Наско. Айде още един път пиши глупости в коментарите, защото ме познаваш и ще те съдя, да знаеш, мога Да, го. истинското ми име е Наско. Не, за тази част пъти. Достатъчно тази. Той каза на DAV Voices името му, сега ние му казваме неговото. Аз така ли иначе щях да го кажа, ма. А защо чупа дърт с меч? Много съм скъп. Де да знам. Ще е Мартин Киров. Не знаем кой е Мартин Киров. О, да. По-добре да не го познават. Детски спомени. Майка ти. Мълчиш на ся. Един, видя ли? Виж на зрителите, покажи как съм ги убил, виждаш? Зрители, Ето DAV Voices. не че за първи път го прави, обаче за този клип, нали? Купай. Бати глупак е това. Как падна, бе? И ние сме номер едно. Ако може да се абонирате, няма да е лошо, много искаме абонати. А това си ти бузала. И Чичо ми каза да направя реклама за него. Той каза, че иска да сложи реклама. Чичо ми е най-великият човек на света. Той се казва Стоян. Той ме не кара да го кажа. Плати ми $4. Супер, кара. Аз взех флага. О, да, имам един приятел. Това не е истина. Това не е истина. Видя го, не буку. Значи, Стига пута, бе! Вил, видя ли това? Значи, Да, бе, видя. не бе, никой не ме бутна. Лагна и аз паднах. Върна ме и паднах. Това е най-смотаното нещо на света. Знам. Това е заради това. Заради това. Следвай, значи. Подим. Да, имаме един. Да рекламираме нашите приятели да, нали, сега да се... Аз ще направя клипът така, че да не ми лаки. Голям пичак. Да знаете, хора, много ми лаки. Му е номер едно. Има един приятел Мартин Михайлов и той е пичара. Киров, не ми се говори за него. Казва им прякорите на Киров е тапака. Ради пичагата, а Петър Герджиков е... Герджиков е утра пичагата. Не, той е пичубра. Не, още го описам пич. И... Да, това ще го мисля. Герджиков е... Те винаги се строят някакви коли, които са... Той е номер едно. Извинете, хора, не съм добър на PvP. Още се уча. От мен, разбира се. Малко ще изложа заради лага. Нали... Сега съм изтеглял много снимки за канала ми. Сещам се. Убих един. Още един. Айде, още един убих. За мен. Още един. То път ме убиха. Защото бях на малко. Убих 3. Хора, извинявам се, че толкова се излагам, не съм добър чилпът. И извинете, че така провалям клипа, но Какво те извинявай, бе? Той е заради лага. А ти видя ли ми първия клип на какво стана? Това ми е първия клип и въобще... Той не се... Моля ви, не му се сърдете, просто лагва заради това. Заради снимането и на мен ми се... Мартин Киров ми заразява компютъра. Той е зараза. Че ако се чувам 2 пъти, ще говоря по-малко, да знаеш. И хора, да знаете, ако забележите Мартин Киров, направо ще се такъв човек лапа листове, не ви лъжа. Видяхме го в часа по-английски. Те са добри с нас. Искаш да добри. Как вие знаете? Ще заснем един клип. Айде, ще заснем един клип с нас-ето. Да се сдобрим. Айде, става ли? Да. Ако видите Мартин Киров, знаете листовете. Айде, майка си! Я се отдръпни. Анди, отдръпни се, че ще го спукам. Майка си. Къде ми изчезна меча? Изпуснах си меча. Умрях. Изпуснах си меча. Умрях, защото си изпуснах меча. Снемем тъпия флаг, да не се излагаме. Идвай, ела на спална. Чакай, аз съм до флага. Ако имате хубав сървър за нас, ми го кажете. Ние сме на премиум Майнкрафт. Да, знам. На премиум. Но ако много искате да снимаме с вас, и ще помислим за това. Ейвил е лапа флага. Да, аз се казвам Стили, да ти казвам ли името? И тук виждам един глупак, който половин час ме гледа. Нашия флаг ли? Ето го. Не е до техния.
Антино фамилия не казвам, бе.